1918 година с хляб и сол и с думите, че е българче. Но на Балканите е така. Когато брат реши да ти вади око, ще бръкне най-дълбоко с ножа. Сърбите за българите са два пъти по-голями турци, отколкото самите турци и еничерите, ако щете. Ако щете, и еничерите не са били толкова зли, колкото сърбите спрямо българския народ. Българ не е чист в това отношение. Той иска своето. А сърби не иска чуждото и да го направи свое. Това иска сърби. А трябва да се милее за тази земя там, за този народ. Той е страдан, па те са под робство. Робство, и то модерно робство. Царебродско, тук Басилиградско, това са роби на сърбите. В пълния смисъл на думата. За 10 дни българската армия стигна Скопие, а след 50 влезе в Битоля. Сръбската армия, напълно разбита, отстъпи през албанските планини към Адриатическо море, водена от своя крал и неговите министри. След превземането на Призрен, министър Радославов възкликна: Сърбия не трябва вече да съществува, България влиза в ролята на славянско царство на Балканите. Нещо подобно беше казал 2 години по-рано крал Петър по отношение на България. Наистина, във време на война, глупците трябва да бъдат застрелвани преди предателите, защото те имат силата да причиняват по-големи пакости. Казал го е българският офицер Сава Стоянович по друг повод. В нашата история ще ни се налага да си припомняме често тази истина. На 5 януари 1916 година в Ниш, втората столица на бившето сръбско кралство, царят на българите Фердинанд I получи фелдмаршалски жезъл от своя съюзник кайзер Вилхелм II. Генерали, офицери и войници, по желанието на моята мила армия, изказано ми чрез главнокомандващия на действащата армия, приех да възложа на себе си чинът генерал-фелдмаршал в знак на благодарност към Бога и признателност към беззаветно храбрите ми войници за техните пляскави победи. Фердинанд. В дневника на военния кореспондент Иван Радославов този ден е описан малко по-различно. Сянката на българското властване се носеше над Ниш. По улиците бурно и с трясък прилитаха артилерийски колони. Ескадрони препускаха. Гаменчета громко напяваха съюзници-разбойници. На главната улица се привършваше триумфалната арка за посрещането на царя. При вида на такива арки винаги съм мислил, че могат да се прочитат два надписа. Единият: добре дошъл освободителю, и другият: невидимият,
горко на победените. И един трети надпис, също невидим, горко на победителите. Защото тогава, в зимата на 1916 година, мнозина и на фронта и в тила се питат защо спряхме при Битоля, защо не продължихме на юг и още как ще завърши всичко това. Солунската капитулация в есента на 18-та година смени войнишкото ни тегло. 100 000 заложници газим безредно рядката кал на Битоля. 100 000 бащи и синове, окъсани, мокри, кални и гладни, свели глави и мълчат. Мълчат и вървят. И всеки му е бунт в душата, а бунт няма. Грозна гледка, войни, полкови, цяла дивизия без пушки. Идваш по-страшно, когато мисъл коварна се вмъква като змия в душата, че вече е било на 100 слепи един едноок да ги води. Никога не съм виждал толкова мъка. Жени, деца и старци паднали на колене от двете страни на нашите колони. Само една старица прекъсна тоя ад. Не плачете, море, пак е дойдат. През 1918 година, когато българската армия беше разбита, в България са живеели 2,5 милиона жени. И докато 4 години мъжете им копаеха окопи и изидаха скривалища за оръдията, жените преобръщаха нивите, смършави, полугладни добичета и чакаха мъжете им да се върнат. Те не разбираха защо не го правят. Дали биха сърбите, или си взеха Македония. Не само те не разбираха какво става. Още в първите дни на настъплението през 1915 българските генерали трябваше да преглътнат унижението в македонските градове, първо да влизат немски и австрийски части, а плановете им да бъдат обръщани на опеки от съюзниците. Резултатите. Обкръжението на сръбската армия се забави с часове и тя, макар и с големи загуби, се изтегли през Албания на остров Корфу, за да се появи възстановена и жадна за реванш при Аребична и Каймакчалан. А заповедта на германското командване да не се настъпва в Гърция създаде Македонския фронт. Така,